Слушайте. Ако постоянно преследвате някого, молите се за вниманието му или се опитвате да обясните стойността си, вече сте загубили. Това е бета ход. Истинската сила не е в преследването, а в целта. Вие не сте просяк. Всеки текст, всяко обаждане, всяка отчаяна молба крещи: „Не съм достатъчен“. Мълчанието е вашето оръжие. Когато замълчите, те усещат вашето отсъствие. Те започват да се чудят, започват да ви преследват. Изградете своята империя. Съсредоточете се върху работата си, целите си, развитието си. Станете толкова неоспоримо ценни, че никой не може да си позволи да ви игнорира. Спрете да се доказвате. Започнете да бъдете себе си. Вашата трансформация е окончателният отговор, който те никога не са очаквали да дойде. Натиснете бутона за харесване и ако се чувствате непослушни или искате да изследвате нови желания в леглото, проверете този онлайн магазин. Nitalic